С електричка от София до Солун тръгваме на 11 събота. Директно към кулата, където в близост имаме вила. Чукнахме яйцата, хапнахме козунак, заредихме тоста и се отправяме директно към Солун на 80% батерия. Минахме през всички тол такси и платихме общо 5 евро в посока. Продължаваме напред и час по-късно сме в Солун. Взехме си кафенце и сок, разходихме се по крайбрежната. Малка идея са тези корабчета, които минават на всеки половин час и ви разхождат в морето на цена от 7 евро консумация. Огледахме какво има за хапване, аз пробвах това. Сладко, разбира се. Погледнете колко шоколад има само. На 58% се отправяме обратно към колата, а на 25% батерия вече сме там. Заредихме на ОМВ за 10 евро, което беше около половин час. Готови се отправяме директно към София. Общо за път ни изхарчихме 20 евро и 10 цента, а ако искате да видите как се справяме с миксера, ни последвайте.